Това е моята бърза пилешка супа. Страхотен аромат, много хубава. Здравейте! Днес съм решил да направя пилешка супа с бутчета. Бърза, лесна, по най-опростения вариант. Взел съм си бутчета от тези жълтите, изчистил съм ги. Имаме 200 грама моркови, 150 грама лук, 2 яйчица, 2 пилешки бульончета, понеже са от магазина бутчетата, чубричка, черен пипер, фиденце, сол, магданос копър, кисело млеко за застройка. Това е, което днес ще направим. По най-бърза супа, много хубава. Така, започваме. Включваме водичката. Това е за между 6 и 8 супи. Слагаме бутчетата да заврат. Изчакваме да заврат, да отпеним евентуално бульона и тогава ще добавяме зеленчуците. Докато ни заврат бутчетата, ще си нарежем зеленчуците на купченца. Слагаме само морков и лук. Накрая ще добавим фиде. Няма да слагаме никакви допълнителни зеленчуци. Това е бърза, лесна и лека пилешка супа. Готови сме с зеленчуците. Няма да запържваме, нищо няма да правим, изчакваме да завари само бульона. Така, супичката ни е завряла. Сега, ако има нещо малко, ще отпениме. Да, има, не е много. Ще поотпениме малко. Достатъчно. Така. Сега, какво правим? Добавям на зеленчуците. Подправките. Слагам чубричка. Черен пипер. Сол около 10 грама, не повече. Добавяме и двете пилешки бульончета. За повече аромат. Разбъркваме малко и оставяме да ври. Сега, нашата супичка, моите бутчета са уврели. Изваждам. След което ще ги обезкостя. Сега ще добавя фидето. Леко го натрушавам. Затварям и изчаквам само да заври малко. Супата ни е завряла отново. Изключвам. Оставам да престои 10-15 минути, да не се развира фидето. Впоследствие ще обезкостиме
пилешките бутчета. Махаме кожичката. Няма да я слагаме. Тя беше полезна при варенето. Обезкостяваме. Е така. Аз обичам да я нарязвам, а не да ги дърпам да стане на конци. Искам да бъде на купченца. Слагаме месцето. Каква хубава супичка. Пилешка. Сега ще ѝ направим застройка. Не варена застройка. Впоследствие ще ви покажа как се прави и варена застройка, но сега ще направим една обикновена застройка. Така, застройката ми е кисело мляко. Слагам си едно кисело мляко цяло. Так му ще има малко киселинност. Не е необходимо да слагаме после в нея да слагаме оцет и така нататък. Така, сега 2 жълтъка ще сложа. Може и 1, но аз предпочитам да сложа 2. Слагам само жълтъците, защото ако сложа и бълтъка, може да се пресече. Когато правим варена застройка, тогава слагаме и белтъците. Така, разбивам хубаво. Домашните яйца са друго нещо. Така. Сега застройваме супичката. Така малко ще сипеме в застройката. Да разбиеме хубаво. Така. Сипваме застройката, без да се притесняваме, че ще се пресече. Няма да има никакъв проблем. Една страхотна, бърза пилешка супа. Обичам да добавям малко копър и малко магданоз. Но не директно в супата, а когато сервирам. Копъра придава един много приятен и хубав аромат на супата. Особено на пилешката супа. Така. Ето. Не е гъста, точно супа. Каквато трябва да бъде. Това е моята бърза пилешка супа. Страхотен аромат. Много хубава. Ако ви е харесал моя вариант на пилешка супа, последвайте ни в канала, абонирайте се. Описанието на продуктите е под клипа.